Манчестър Юнайтед повеждаше два пъти на Тотнам, но Тотнам и двата пъти, за наше съжаление, изравняваше. Здравейте, аз съм Асен Драганов, а вие сте с трибуна на Юнайтед и с рубриката Матч Анализ. Пожелавам ви приятно гледане. Здравей, Явка, да се представиш с няколко думи. Привет! Много няма да губа време, защото и без това времето ни е кът. В момента съм, той е малко сложно да кажа директор, но старши треньор на детско-юношеската школа на Струмска слава Радомир. От този месец съм. Преминал съм известни стажове там по различни клубове и в чужбина и тук в страната. И се занимаваме главно с подрастващите. Не спирам да тренирам деца. И имам известен опит, особено в тази насока, а и ти за втори път вече ме каниш. Малко изненадващо, преди не беше много удачен матча за Манчестър Юнайтед след това. Знаеш преди кое дерби беше. И даже мислих, че няма повече да ме каниш. Не, ти си човек, който доста разбира от футбол и доста неща, които съм научил са от тебе, така че даже искам да ти направя покана да правим с тебе по един анализ на матч след кръга на Висшата лига, след всеки кръг на Висшата лига. Днеска сме се събрали за Манчестър Юнайтед и Тотнам, които направиха едно невероятно дерби. Какъв е твой поглед към играта, към тактическите приеми, изненади и как видя ти матч? Значи, първо, преди да почнем, трябва да поясним, че това точно анализ едва ли може да го кажем, но ще дам насоки, които да са възприемчиви за зрителите, да не ги оттекчаваме с някакви допълнителни схеми, картинки, видеа и така нататък. Относно срещата, сега вижда се, че Тотнъм в момента са в много по-добро състояние, с доста изграден стил и яснота какво всеки трябва да върши на терена. Независимо какви проблеми има, защото и при вас, нали, и при Тотнъм имаше кадрови проблеми по различни причини. Вижда се, че в Тотнъм се изгражда един стил, който независимо от съперника, те играят атакуващо, играят смело и доста приятен за гледане футбол. Аз специално Тотнъм, включително и Нюкасъл, ги обожавам да ги гледам, независимо от техните резултати в момента. И просто са приятни за гледане. Играят атакуващ футбол, рискуват, допускат положения и пред собствената врата, но за сметка на това мисля, че феновете са им доволни от показания футбол. Мисля, че на другия полюс в момента е Манчестър Юнайтед. То е очевидно, то не трябва да си специалист, че там видно нещата не върват, дали поради многото контузии през целия сезон, но като цяло да ти кажа, аз не виждам много голяма идея в тази игра, която играят, освен да играят на контратака. Специално за този матч Тен Хаг може да кажем, че подходи доста правилно, нали, да проведе матч, защото той явно с тия в момента, които разполага играч, той не може да доминира. Мога да ти кажа, че Ериксън е далече от това, което е бил преди години. Много по-бавен, много по-моден, особено в този пост, който аз не знам той каква му идеята. Бокс то бокс, ако играе, той няма как да покрива такъв периметър. Това младо момче, което сте го познали, между другото, има заложби, безспорно, но мисля, че беше оставен доста сам в тия дефанзивни функции да покрива, при положение, че Рашфорд доста далече от някакви защитни функции. Единствено Гарначо така се по-вържа, защото те в блок 4-4-2 при защита заставаха. Де факто на Хойлунд помагаше напред, нали, Бруно Фернандеш, но като цяло не се справяха в чисто дефанзивно и наглед уж имате хора, а много лесно беха преодолявани. Там много лесно веднага отиваше Тотнам, даже мисля, че единия гол така стана. С Да, един да, пас просто ги втория, разсекоха.
Да, Втория там реално Ромеро с един пас. с един пас ви разсече цялата халфова линия, но тя халфовата там, ако по-внимателно се погледне, там единствено трябваше една идея по-близо младото момче да бъде не знам кой беше, който даде после на Вернер по фланга. По-близо трябваше да стане и стана една дупка от средата и ви разсекаха и видей какво се случва. Плюс това, чисто при статичните ситуации, Тотнам са един от отборите, които се справят най-добре с статични ситуации и това би трябвало ръководството да е обърнало внимание, защото те са, не знам, втори или са трети или са по голове след статични ситуации. Аз отдавна не бех виждал почти при всека статична. Дали е корна, дали е фаул отстрани, имаше някаква паника, имаше някаква неяснота кой какво прави. При първия гол там видимо заслон направиха на защитниците да не скочат и пак на скорост влетя един, който аз мога да ти кажам, че младото момче просто не имат опит. Разбираш ли ти, когато това е смесена, ако играеш смесена защита, имаш зона в малкото вратарско поле да падеш, но много се наситиха хората там. Мисля, че Тотнъм много добре зоново застава като цяло, ако се обърне внимание при ъглов удар, докато Манчестър много хора вкарва в полето и вратаря, поне обвиняват вратаря Онана, видяхте там, че пише това, той няма как да излезе. Разбираш, там има много хора. Там е големи риск. То е съпотворение от хора. По принцип, ако са малко по-малко хората там, застанат зоново, ще е по-лесно на вратара да реагира. Те беха им карали там двама и другите видят, че наскоро влизат. Те не влизат, никой не ги оцелил по главата. Влизат на скорост, но... Все пак малко наказателно поле не трябва ли, не знам. Мога да ти кажа, че те много хитро използваха там, тия направиха заслон, просто там да не скочат Джон Еванс, примерно да не скочи. Това са одигравани, това са неща, които ги одиграват на тренировка вече и това са детайли, които дават превъзходство за отбора, който изпълнява статичното положение. Това трябва да се знае. Но самото включване, защото Ричарлисон се включва отзад от втора позиция, там трябва да се работи. Там, примерно, трябва по-здраво заставане с ръка да направиш дистанция, да не му дадеш толкова време, за да може да върхлети така с лекота. Вие имахте и там се разминахте няколко пъти, нали, града. Имаше пак по същия начин. И ако погледнеш точно през по-неопитния футболист, минават нещата. Аз честно ти казвам, има големи спорове, гледам във вашите групи там за Мактомини, но за мен Мактомини в момента е по-добрата опция от когото и да бе там да е в тази система, която играете. Дори като пивот, даже той мисля, че и с влизането си все пак стигна дори до положения, можеш и да реши срещата дори. Нали, при малко по-голяма точност удара с глава можеше да донесе победата, колко и да е незаслужена на фона на играта и на контрола, който упражняваше Тотнъм. Да, то е ясно добрата игра в нападение на Мактомини, ама не е страда ли защитата до някъде? Аз мисля, че той може да покрива по-голем периметър. Защото реално да знаем, че не е много добре технически Мактомини. Това е така, но той може да покрие по-голем периметър, отколкото Ериксън. Разбираш, Ериксън в защита е 0. Реално погледнато там играете с едно с човек по-малко. Той закъснява винаги, той е по-бавен. Той не е за там. Ериксон, ако си го спомняш, той си играеше по стар жаргон десетка. Нали? Но там играе Бруно. И прави някакви компромиси Тен Хаг със състава, за да вкара дали повече креативност. Толкова креативност аз не виждам. То е ясно, високо изнесена линия на защитата е Тотнъм и ние ще играем на контри, нали, на ширина. Ще търсиме Гарначо, ще търсиме Рашфорд. В случая повече Рашфорд търсиха, защото Гарначо там доста добре беше пазен, между другото. И повечето топки, те станаха, особено във второто, те ви предугадиха на къде. Знаете, че ще ритнете към Рашфорд. Много лесно предвидимо. Хойлунд, между другото, има големи заложби това младо момче, но ако помислиш, едва ли на това младо момче може да възлагаш надеждите той да е голмайстор и да вкара примерно 15 или 20 гола.
много, много голема тежест му се пада на това дете. Което аз не знам какъв е бил, защо на трансферния пазар не са търсили още някой нападател, който все пак е и някакво име и който може да бележи голове. Защото ти, ако погледнеш, вие немате дори футболист отпред от типа като на Соланки, който да може да я реализира. Ами, може би финансите не са достатъчно били. До някъде се разчитало на Марсиал, който само по себе си не може да е така, защото... Да, то е чудно да разчиташ на толкова години. Това че аз не знам дали има един месец изиграни като хората, като за такъв клуб като Манчестър Юнайтед. Той толкова време не показа за какво е в Манчестър Юнайтед, реално погледнато. Защото имаше много хора, които си заминаха, нали, които беха черноработници, като Фред, като такова, и се оказа, че в момента няма кой да запълни тази празнина. Чисто дефанзивно и Рашфорд, Гарначо се старае, но той е млад футболист. Те в центъра няма как да не ми го вземат, защото те са с трима отзад и реално като пресират, Скип отива напред, ако си забелязал, те стават 4. Пресира високо и стават на 3-3-4. И вие единствения вариант е да я ритнете дълго, защото не мога да изнесете. Както виждаш, много, много трудно е под напор да изнесете и да се получава това ритане и доста така неприятно за гледане като демонстрация на футбол в момента Манчестър Юнайтед. И аз гледам, че дори срещу Нотингам имахте изключителни затруднения. Дет се вика, дори срещу по-посредствени отбори не могат да вземат контрол. Дет се вика да контролират матча. Което не е малък проблем. Да, някъде липсата на футболисти, примерно един Каземиро, Маунт, ще оправят ли положението според това? Аз мисля, че Каземиро си е фактор. Колкото и да се говори, гледам по формите там да се пише, Каземиро си е фактор в момента. Ще помогне много да стабилизира, защото чисто дефанзивно Манчестър Юнайтед не играе добре. Нито има откъслични такива моменти на преса, нали, които обаче не е до края подкрепена пресата, разбираш? Келфа като примерно двама се затичат и като не се придвижат всичките да ги пресират. Макар че те се опитаха там човек за човек няколко пъти и дори успяха. В началото имаше проблясъци, но те са някакви периодични. Има чувство, че някакъв импулс идва от отбора и сега ще пресираме, после спрат. Чакат. Да те пита нещо, защото каза човек за човек. Знаем, че някои от отборите оставят по един или по двама човека малко по-освободени и защитно. Видяхме в този матч, Рашфорд беше такъв човек. Още взето Ерик Тен как беше обърнал защитата. Бисака и Варан бяха от страната на Рашфорд, което трябваше да му даде малко повече сигурност и малко работа в защита. От другата страна, нали, видяхме особено първото полувреме с Хойлунд колко затрудниха отбраната на Тотнам. Мисълта ми е, нали, как ще коментираш този ход на първо место. Значи, знаеш защо е от тази страна? Да довърша. И второ, колко човека от отбор могат до някъде да бъдат освободени защитни, без да се отразява на целията постройка на отбора? Отначало да ти кажа идеята, която според мен Тен Хаг правилно е насочил от към Рашфорд, защото Педро Поро по принцип той играе много по-свободено и дори влиза навътре, като халф играе. Често го виждахме там до Бетанкур, много близо, което обаче между другото Бетанкур и Хойлунд доста близо да стават двамата в средата. Не е толкова голема разликата като при вас между Ериксен и... Как ви беше младото момче? Как се казваше? Да. Просто много по-близко застават, много са по-компактни. И виж, че не ви дадоха там много шансове в средата. Просто в средата ви я спечелиха тотално. И понеже Педро Поро влиза навътре, то се знае, че влиза навътре или отваря, но той е много атакуващ. И решиха през неговата зона. То е логично да се ритне, деца вика една изритана топка, може да стане гола ситуация, защото бързината на Рашфорд я знаем.
Това е било идеята на Тенхак, но между другото второто се коригираха относно, защото опасностите дойдеха. Вие даже на почивката водехте. Как и да го погледнеш, 2-1. Имай предвид, че повечето положения, защото като казват, нали, на HXG статистиката, повечето натрупване на това HXG има от статични положения. Чисто игрово, Тотнъм също не създаде кой знае какво. Но на статични положения имаше много пропуски. Такива надскачания. Просто дори аз понекога и нямам обяснение, защото деца вика поне да скочи. Има някакво тотално объркване в защита, особено при статичните в Манчестър. Забелязвам и това не е само от преди. Дори давам ти примери с Ливърпул, защото най-добрите положения не са от ударите от 25-30 метра. Това е много малко натрупване мога да направиш на HXG, а от такива надскочени от 5 метра, както Гакпо, ако си спомняш там от 5 метра и не вкара. Просто има проблеми с чисто на високите топки отбор. Колко и да е куриозно. Ами, добре, за това доколко човека може да се освободят горе-долу без да пречи на един отбор? Значи зависи каква ти е идеята. Защото когато пресираш високо, според мен е по-лесно да се отбраняваш, веднага да ги биеш. И много отбори, ако погледнеш в Англия, прилагат точно това. Отколкото да се прибереш камъни в нисък блок, но в среден блок, вие опитвате се в среден блок да стоите, може би това е най-опасно, защото вие оставате Бруно, реално Рашфорд прибира в четворката, горе в фланга. Но той е леко по-напред. Много лесно, той почти никаква функция не изпълнява. Той е там като един статист. Ако помислиш и ако видиш, аз не знам той в някакво единоборство точно да е влезнал в фаза за защита, аз не съм го видял. Мога нека съм пропуснал, но аз не съм го видял. И като изолираш и Бруно и Хойлунд, и ставате отзад 7 човека. Това са много хора, които не вършат никаква функция. Защото пък двама отпреде като са, те не могат да притеснат който и да е било, защото превъзходството, което Тотнъм прави при разиграването, то е почти не може да пресира с двама човека. Разбираш ли, много е лесно да ги проиграват. Да не говорим, че те са повече позиционно се придвижват. В това 4-4-2, което Тенхак вчера демонстрира без топка. Добре, Тенхак ли е виновен за тези неща или как е? Чисто футболиста и не си изпълняват нещата. Как виждаш? Значи аз отначало, да ти кажа, винаги съм защитавал, нали, треньорите, особено в такива по-ранни фази, нали, като по-нови, защото Тенхак все пак е година и половина. Но според мен имаше доста недобри трансфери, които просто не заработих. Нали, реално погледнато вие сте разчитали примерно на Антони, на Санчо, които не се включиха или просто им напипаха настройките в треньорското ръководство, но тия футболисти излиза, че в момента са едва ли не в тежест. Не мога да разчиташ на тех. И от една страна и аз не виждам някаква ясна визия, която треньора трябва да наложи като за отборна линия за Манчестър Юнайтед, защото примерите са много вече, които виждаме, аз пак ще се повторя, Нюкасъл, Тотнъм, аз не мисля, че са в състояние много по-добро чисто на хартия от играчите на Манчестър Юнайтед. Защото ако погледнем, нали, цените, какви са на футболистите, на Манчестър Юнайтед са също доста добри на книга в момента имена, но на книга. Но реално аз не виждам някаква страшна идея от Тенхак, за да налага, нали, да се опитва да контролира мачовете. Как че контролираш мачовете, като ти просто предоставяш топката на противника, редко си агресивен. Нали, това са единици мачове. Аз мислим, че най-добрият матч, който Манчестър изнесе, беше с Челси.
Да, и и едно второ веднага по време след срещу това... Астон Вила направиха до някъде. Да, Общо взето, да. Общо взето това, м- което виждам аз е, че той дигна защитната линия, но все още предостави инициативата на другия отбор и реално пак Манчестър Юнайтед играе на контратаки срещу добре затворени отбори. Никаква идея как да бъдат преодолени. Абсолютно. И може би даже с Астон Вила мога да ти кажа, че Гарначо тогава се нагърби. Направи страхотен матч. Аз харесвам такива футболисти, които когато не върви, когато, нали, защото падаш 2-0 и то Вила са сериозен отбор, те не промениха начина си на игра, но чисто Гарначо тогава направи страхотен матч. Ако си спомняш, мислим, че помниш, защото малко са хубавите неща, които мога да си спомня Манчестър Юнайтед специално от този сезон. Така Това е е за истината. съжаление. Да, И добре, нека да видим сега Тотнам малко. Какво промени по стъкло, че разделиха се с Кейна, станаха по-добри. Ама да ти кажа, сега ние не знаеме какво ще да бъде с Кейн. Нали? Защото Кейн е голем футболист. Аз мисля, че той ще е да помогне. Гаранция. Нали? Но този треньор си има идеи, които да определен стил от футбол и това атакуваш футбол да играе, за разлика от преди. Нали? Тотнам винаги са били малко такива преди години, може би последно атрактивни беха, когато беха Бербатов и Роби Кин. Нали? Тогава мисля, че беше един холандски треньор, играеха много интересен футбол, много атакуващ, много атрактивен, допускаха верно голове, но и вкарваха. Нали? И сега идеята горе-долу им е същата на Тотнам. Идеята е абсолютно същата, но това е, когато ясно има визия отбора, всеки, независимо какви промени се правят в стартовия състав, всеки знае за какво става въпрос. Докато аз при Юнайтед не виждам такова нещо. Нема ясна идея на игра. Ето сега дори без Сон, без Бисома и Сар, пак играха доста добър футбол и не вярвам толкова много да се отрази, като се има предвид, че и Мадисън пропуска доста голям период от време, значи достатъчно широк състав има. И помислил по стъкло, Да. помислил за това. Ами какво да ти кажа? Ето един Вернер, който добре, че в завършата фаза си е познатият Тимо Вернер, защото там ако беше Сон, може би нещата, сега щехме да говорим как се загубили. Голема вероятност. То е ясно, че бързината на Тимо Вернер му дава голямо предимство, особено като има празни пространства. И вие доста оставихте на Тимо Вернер. И ако беше, примерно, ако е много голема дума в футбол, но такова пространство на Сон имаше, вероятно, с неговия добър завършек, резултатът да беше съвсем друг. Така е, съгласен съм. Ами, Просто в момента Манчестър е трудно да доминира върху който и да е отбор и предпочита да играе на контратака. Това е видно. ако се върнат контузените, ще се промени ли нещо според това? Ами ако се върнат контузите, значи 100% ще бъде по-добра продукцията, аз съм сигурен. Защото това не са малко контузии. На всеки отбор ще повлият толкова контузии. Знаеш, миналата година ние сме си говорили с теб в Ливърпул. Просто кадровите проблеми, те не се отразяват само на играта на матча и на самия тренировъчен процес. Защото в тренировка е друга да вкараш млади момчета, за тях е добре, но съпротивата е съвсем друга. Защото в съвременен футбол се тренира целенасочено и дет се вика на макс. Така е, да се Просто многото липси. Ти виждаш дори Манчестър Сити, казват, ето, Дебройна го няма, Халанд го няма и имаме проблеми, което помисли при техните възможности и като състав и като пак се отразяват. Има някои неща, които неизбежно се отразяват, независимо кой е отбора. Не, Камо ли то да е имаш ясно, 10 контузени, което... да, качеството ще се дигна. Въпросът ми беше дали стила ще се промени или ще се остане пак същия. Иначе ясно е, нали, като имаш Маунт, като имаш Каземиро, като имаш Лисандро Мартинес,
е съвсем по-различно, но че дойде ли, има ли, така да ти го кажа, дори сега в разширения състав с всички футболисти, има ли Манчестър Юнайтед отбор, с който може да доминира над противника? В момента очевидно няма. Значи там, аз мисля, че много точно, колко и да го, вие го казахте, че е физкултурник, Ралф Рагник, който е едно изключително уважавано име за немския футбол. А, той ви беше направил там много, много хубави профили на всеки футболисти и се оказва, че там трябва да се маха, деца вика, до дъното. Но този процес се забави там, при вас. Добре, Просто повече хора трябваше да напуснат и постепенно да се изгражда. Пак. не напуснаха ли прекалено много хора? Имам предвид, че ето Дехея, примерно при своята игра на Онана, да кажем, Антони Ланга се представя много добре, Джеймс Гарнер се представя много добре, дори един Фред, който в Турция играе на добро ниво. В един момент ние имаме едно 18 годишно момче като дефанзивен халф и се чудиме кой да пуснем, Скот Мактомини или Кристиан Ериксен, който нито един от двамата не става. Не е прекалено много, не обезоръжи ли състава си Ерик Тенхак в стремежа си да направи тази чистка? Ами да ти кажа, аз специално мисля, че Мактома не мога да ви свърши работа. Колко и да го плюват. Той може по-да свърши работа от дето ги спомена двамата. Но и според мен Фреди, особено Антони Аланга, който, знаеш, мислим, че при Рагни почна да играе. Мислим, че е голем пропуск да го пуснат така леко. Виждаш, че един бърз футболист и много добре се справя в Нотингам. Това не означава, че в Манчестър, но той в Манчестър загатваше, че мога да се справи. Нали, има разлика. Той, когато му беха даван шансове, той играше добре. Това дете. Общо взето мисля, че като в атака вие нямате опции. Нали? Нападател, който да вкарва голове. Което не е хич малко. Дори да създаваш, трябва да имаш един изявен голмайстор. Който окей, но е малко това. А вие нямате. Ти ако погледнеш дори такива... Не те разбрах. Викам, до някъде Рашфорд може би са разчитали 30 гола вкарани. Ами да, защото миналата година вкара, но той по принцип е повече. Тогава изключително силен сезон. Аз не знам какво стана там с него, но той си по-удобно да си там да влезе отляво, навътре и това му е любимата позиция на него. Той не може да е на върха на атаката, малко се губи. Просто любимата позиция му е отляво, да влезе на скорост навътре, ако може да я бие и така, или да подкрепи атаката в този смисъл. Той, че атакуваш футболист, атакуваше, но мисля, че не е в момента върхова форма. Не знам, чисто психически или нещо има проблем, но виждаш, че този сезон Рашфорд не е ония Рашфорд от миналата година. Така, съгласен съм. Ти щеше да изказваш някакви хикс, там и така нататък. Някаква повече яснота и класации, което ще е доста интересно. Значи, виж сега, понеже доста се коментира тази хикс статистика и там и в ефира в Диема и как се натрупва и как малко нещата, хората малко не са наясни. Аз съм минал през 2 курса на StatsBomb. Това е може би това са най-големите лидери на статистика. Те правят статистиката напълно професионални по договор към много големи отбори. Значи XG статистиката е най-елементарният пример, мога да ти дам. Примерно дуспата е 0,79. Какво означава това 0,79? Това означава, че от 100 дуспи обикновено се вкарват 79. По най-лесния начин да го обяснявам. Като е примерно 0,10,
това означава, че от 100 в такива положения се вкарват 10. Това е на база обаче на изключително много голем набор от статистика, която непрекъснато се разширява и чисто статистически над 300 хиляди, по над 300 хиляди възможности и начина мога да вкараш гол във вратата. Представяш си колко обширна е тази статистика и да, затова XG статистиката е най-така и аз уважавам, нали, да видя дали един отбор е създал достатъчно положения добри по време на матча, което това може би е най-важното. И в този ред на мисли много гледам, че много такива разтегливи понятия и никой не ти обяснява как се натрупва, защото тия, примерно, далечни удари, те са много малко хикджитата, защото много редко вече от далечен удар се вкарва гол, за разлика от по-предни години. Ако се върнем назад в миналото, имаше много страхотни шутьори, няма какво да ги изброяваме, нали? Джерард, Лампард, Сколс, които можеха извън наказателно поле да вкарат, Ширър, а сега са малко по-малко и просто играта е малко деца вика по-комбинативно, ако може дори да влезнат едва ли не с топката там в преднаказателното да вкарат, но далечните удари, примерно, могат да ти дадат 0,04, 0,05, което е много малко за натрупване на една статистика, защото малко се злоупотребява с тази статистика. Казват, те бият много удари и се трупа статистика. Няма как да се натрупа статистика без да са ситуациите в изгодни ситуации. Просто положенията трябва да са добри. Само с удари не става натрупване. Нали? Защото, примерно, имаше 2 и нещо, беше Манчестър Юнайтед, Ливърпул. С Нюкасъл Ливърпул, примерно, направи 4 рекорд. И това не е благодарение на удари, защото ударите беха абсолютно 1-1 с Манчестър Юнайтед, но разликата в XG-то беше грамадна. И това е по най-простия начин ти го обяснявам за XG статистиката. Просто хората трябва, ако е 0,5, това означава, че половината от тия ситуации там се вкарат. Това означава огромен шанс, между другото. Между другото, ще вмъкна тук за Манчестър Юнайтед. Къде е Манчестър Юнайтед в тази XG статистика, която върви за Висшата лига? Ами показателите и по създаване и пред вашата врата са почти еднакви с тези на Уест Хем. Те са пред мен, даже аз съм ги извадил. 30,22 създадени на Манчестър Юнайтед срещу 36,87 допуснати. Къде са другите отбори? Ако помислиш, създадени, Ливърпул е 46,31, Сити е 45,34, Нюкасъл е 44,86. Но пред вратата Нюкасъл също много е създадено. 36,48. Сходно е и Тотнъм. Тотнъм е 38,99 създали, 37,58 пред тяхната врата. Но пак визирам тия два отбора, но те играят атакуващ футбол. Те се опитват да се надиграват, независимо кой е съперник. Опитват се да създават. Манчестър Юнайтед, да ти кажа, лошото е, че примерно допуска дори повече от Нотингъм Форест. Нотингъм Форест е пред техната врата 32,09. Просто в момента Манчестър са си даже са добре на фона на това, което са преследвали, са добре у класирането. Това на какво се дължи? На лоша организация като отбор или на защита? То защита, аз не обичам да ги делим, нали, защото фазите са 4. Нали. Имаш атака, имаш защита и преходите. И в атака, и в защита. Чисто колективно лесно се допуска да се прониква директно, да отиде топката при защитниците бързо. Много отбори ви фащат много бързо, както стана и втория гол, нали?
Там обаче Джони Еванс, той изчака, той вместо да атакува, да бие, той се дърпа, аз не знам какво чакаше там и се получи втория гол. И аз ги разгледам нещата чисто колективно. Аз не мога да ги делим. След като ти нямаш достатъчно отпред добре дефанзивно да застават, е нормално да страдат защитата. Мислим, че миналата година и Ливърпул така страдаше, защото пресата не работеше добре и казаха, бе, ти отзаде нещо, ама то е така. Всичко е колективно. Трябва да го разглеждаме колективно. Стават индивидуални грешки. Да, по някой път класата на отделни футболисти прикриват някои колективни. Точно. Стават индивидуални грешки, нали? Но като цяло просто Манчестър не работи добре в тази фаза. Защото допуска много в интерес на истината, а преди, че Дехея вадеше много положение. Това не е от вчера и миналия сезон беше най-добрият вратар. Между другото, това решение е голем минус за Тен Хаг. Лично мое мнение. И така, като за финал, искам да те питам нещо. С оглед на играта, която показва Манчестър Юнайтед до сега през сезона, Ерик тен Хаг може ли да оправи всичките тези неща, които лично според мен сам забърка и да изведе Манчестър Юнайтед, да му създаде стил и той, да кажем, до 1 или до 2 години да започне да се бори с водещите отбори, или Манчестър Юнайтед трябва да търси друг треньор? Това е единия въпрос. Другия за Постекоглу, докъде може да стигне Тотнъм с такъв треньор? Горе, общо взето двата треньора да коментираш сега и бъдещето, нали? Какво могат да донесат? Значи, какво ти кажа, аз мога да ти дам няколко примера в деца вика в двете посоки, но последно, ако погледнем, дори Артета имаше няколко сезона, които се луташе нагоре-надоле, но той направи отбор. Колко и да го гонеха и фенове, и беше няколко пъти на пангара. За разлика Тен Хаг, за сега аз не виждам някакъв изграден стил, който да налага. Чисто и просто в момента, дори да се оправдаваме с многото контузини, трудна работа. Общо взето трябва да се търси друг. Да, аз мисля, че макар че тия футболисти смениха сумати треньори, мисля, че ако няма нещо видим растеж до края на сезона, мисля, че не трябва да му се дават много шансове. И моето мнение е също. Той е Постекоглу. До няколко години Тотнъм може ли да почне да печели титли вече? Това сега не се знае дали не е просто импулс, нов треньор, нови идеи. Мислим, че успева така атрактивен футбол играе, но докъде ще дойде и докъде ще стигне най-вече не се знае, защото има много други отбори, които не мога да ги подценяваме. За да се намеси така, както може би очакват феновете, но аз много не вярвам, освен да се борят там да влезат в четвърката. Да, добре, благодаря ти и надявам се другата седмица пак да се видим и да коментираме друг матч. Благодаря, че се озова на поканата и да се надяваме, че двата отбора чакат добри времена. Това беше рубриката Матч Анализ с мен Асен Драганов и с трибуна Man United. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако ви е харесал, коментирайте, споделяйте, абонирайте се за канала. Само така ни помагате да вървиме напред и да се развиваме. Разчитаме изключително много на вашата помощ, да вървиме заедно ръка за ръка. Това беше всичко от мен за днес. Гори Man United и до скоро!